Мускулът тибиалис антериор бива често пренебрегван. Почващ от горните 2/3 на тибиалната кост и свършващ във вътрешната порция на първата метатарсална кост, тип антериор отговаря за придвижването на глезена в дорсифлексия и инверсия. Тези му характеристики го правят изключително важен стабилизатор. При бягане той предотвратява вътрешното изкълчване на глезена, докато при статични целотелесни упражнения като клекът, той помага за поддържането на правилна форма, особено когато тежестта надвишава стандартната норма. Упражнението, което ви показвам днес, цели да натовари пълноценно тип антериор и да укрепи връзката между коляното и глезена, и по този начин да предотврати получаването на излишни травми.